Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че ни подаряваш и днешния ден, че ни събираш на вечерна молитва. Ние сме дошли тук при Теб, защото вярваме, че и това място е осветено от Твоето присъствие, където двама и трима се събират в Твоето име, Ти си там посред тях и вярваме, че сега Ти си посред нас. И ние те молим да ни простиш греховете, които се грешихме с думи, мисли и дела. Ние сме човеци и помогни ни да стоим в истината, да не се отклоняваме нито наляво от истината, нито надясно, защото Ти самият си истината, за да имаме живот, защото Ти си живота, слава да бъде на името. Няма друг път, няма друга врата, освен Исус. И затова ни идваме при тая врата. Идваме да стъпиме на Твоя път и да вървиме по Твоите стъпки. Господи, помогни да бъдем твърди, защото Ти си ни предупредил с твърдостта си ще придобиете душите. Много често ние се стараеме да угодиме на човеците. Но апостол Павел ни предупреждава на човеци и ще угаждаме. За да не ги обидиме, Господи, в никакъв случай, да не отстъпваме нито наляво, нито надясно от Твоето вечно Слово. Учи ни, ръководи ни, Господи, имаме нужда от директно ръководство на Святия Дух. Употребявай ни на Божията нима. Ето, Господи, виждаме вчера колко болен народ. И това е навсякъде. Господи, църквите се изпразват, народа е болен, пъшка. Но ние те молиме, Господи, да ни помилваш и да ни употребиш, докато сме на тая земя, да кажем на някого за Тебе, защото Ти чакаш да дойдат при Тебе големите грешници, за да бъдат освободени, спасени и да имат живот вечен. Помилвай ни, Господи, нека гледаме за небесните неща, да мислиме за вечните неща, не за земните, защото оттам е проблема на българите. Много се мисли за земното благоволение, за земните неща, които ни оплитат и ни обръзват и забравяме за вечните неща. Помилвай ни, бъди с нас, души святи. Ръководи ни и ни дай ни Твоята благодат за хваление, за моление, за говорене и за слушане, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за тия тежко болни хора. Молиме Те за тази жена Мариана в Правец, която е налегло, скована, не може да мърдне. Помилвай я, Господи, подари спасително покаяние и дай, говори на съв нощно видение, да проумее, да разбере. Не може да служи на Бога и да пуши цигари. Трябва да хвърли цигарите. Трябва да поиска да бъде освободена. Молиме Те и за този човек Пламен. Господи, развържи го от този демон. Освободи го от бесовете. Молиме Те и за всички други люди, които са в тежко състояние. Молиме Те, Господи, за Димитър и майка му и Велина, които от Добрич са ги изпъдали сега от общежитието и те се чудат къде да отидат и какво да направят. За такива сиромаси молиме Те да промислиш и те молиме, Господи, да помогнеш на пастирите в Добрич да се погрижат за тая душа, която оттегне за църква и те не се интересуват. И чакат ние от тук да им помогнем. Смили се за такива човеци. Господи, помилвай и спаси и тази сестра Мария, която я измъчват бесовете от дружба. Смили се за нея и отвори път към сърцето и към дома и да бъде очистен дома и тя да бъде развързана. Освободи сестра Гинка и Цария от стомашните проблеми и от други проблеми в тялото. Благослови Димитър, благослови сестра Цветанка, благослови Галабина, която има много големи проблеми с храносмилането. Бъди милостив към нея, смили се за Галабина
Господи, разреши проблемите и слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всеки един от нас, помилвай ни, Господи. Помилвай ни да усетиме, святи душе, Твоята милувка, че си ни докоснал, че си ни помилвал, че си ни изпълнил със силата. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Слава Мариама, един парен локомотив, изпуска силна пара пред комина. Върви, изпуска пара. Мариама. Когато говореше за... Да. Да не мисля толкова за земните неща, просто ми се припомни този стих, Матея 6 глава, този последния стих. За кое това? Матея сега говори така, Господ говори, не се грижете за утрешния ден, защото доста е злото на деня. Горе така, да не се грижим. Което му се намери. Е, да не се, ама се грижиме. Това е работа. Поне този стих се напомня на мене, моля Господа този стих да мога да го изпълня. Oh, God.
21, пак за земните и за небесните неща. Ако всичко имах без Исуса, да няма. Ние няма. Има. Ако всичко имах без Исуса, то спечелил би живота свой, а дали жесенни предобили и дали жесенни помогу. Ако всичко има без Исуса, стойност има ли това за мене? Bravo!
14. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ в все яви. Живе, живе, със слава окръжеще Бог и нас живот Божен. Не горят се с болезни, повиснаха на кръст, страдания и мъки, там претърпя за нас. Борбата с врага ни оттам от кръста на, но победи не мухала. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, глава от Евангелието според Лука от 21 стих. Като се изпълниха 8 дена, за да бъде образен младенец, дадоха му името Исус, наречено от ангела, преди да се зачене той в утробата. И когато се изпълниха дните на нейното очистяне според закона на Моисея, донесаха го в Йерусалим, за да го представят пред Господ. Както е писано в закона Господен, че всяко мъжко, което разтваря утроба, ще бъде посветено Господу. И да принесат жертва според реченото в закона Господен две горголици или две гълъбчета.
Тогава имаше в Йерусалим един човек на име Симеон и този човек беше праведен и благоговеен и чакаше утехата Израилова и Дух Свети беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Светаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма и когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бога и рече: сега отпускаш твоя раб владико според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израиле. А Йосиф и майка му се чудеха на казаното за него. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му: ето, тоя лежи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие. А на сама тебе меч ще прониже душата, за да се открият помислите на много сърца. Тук беше и Ана, пророчица, дъщеря Пануилова от коляното Асирово, достигнало до дълбока старост, като бе преживяла с мъжа си 7 години след девството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с пост и молитва денем и нощем. И в това време, като се приближиха, тя славеше Господа и говореше за Него, за всички, които очакваха избавлението в Йерусалим. И когато свършиха всичко според закона Господен, върнаха се в Галилея, в своя град Назарет. А младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост и благодат Божия беше върху него. Амин. Може да седнете. Когато се изпълних 8 дни, Исус беше образан според закона Моисей, за да бъде включен в Божието семейство. И тук трябва да се спрем за малко, за да кажем, че днешните пастири учители богослови казват, че децата нищо не разбират и че те не могат да сключват завет с Бога. А на 8-я ден какво разбират децата? Но аз вярвам, че нещо разбират, защото когато Дева Мария поздрави Елисавета, Елисавета отговори: откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Защото щом младенецът в утробата и чул гласа на майката на Господ, заигра радостно в утробата. Ние не знаем тайните, които са скрити в Бога. И затова грешка правят евангелските пастири, учители, които съветват хората да не си кръщават децата. Те казват, че кръщението на децата трябва да стане на 30 години, както Исус се е кръстил, когато е станал на 30 години. Това кръщение е съвсем друго. Това кръщение е за служение. За служение. Вярвате ли го, нали вярвате, но правите грешка, като не си кръщавате децата и чакате да станат пълнолетни, а това беше заповедта на партията, децата да не се кръщават и младежите, за да може да се изкорени тая буржуазна заблуда,
вярата в живия Бог. Но тя не се изкорени и няма да се изкорени никога, защото портите адови няма да надделеят над църквата. Но за съжаление ние виждаме, че вярата у мнозина е оскудяла и изчезнала. Ние вчера бехме в Правец, отидахме в много поздрав, имате всички от брат Илия. Той служи в църквата, вие помните, той беше наркоман, Господ го освободи и цари. Той завърши някакъв съкратен курс и замина и стана там свещеник. Той служеше в църквата и неговата 10 годишна дъщеря пееше на клира. Не, нито един човек вътре. Какво значи това? Огромна хубава църква в един модерен град, Правец. Нито един човек не е в църквата. И ние отидахме няколко души, молихме се. Какво разбира сега неговата дъщеря 10 годишна и служи? И ако не беше кръстена, как ще служи? Как ще стане? И чете и знае цялото служение там. Но по-късно дойдоха няколко души, болни, страдащи, молихме се за тях. България е трагедия, това не е само в Правец. Това е в Долно Хамарче. Аз съм ви казал, на Велики четвъртък отидах и няма нито един човек. И свещеника сам. И като Петре, добре, че дойде, за да може да отслужиме службата. Отстъпление. И искаме благословение. Благословение, Господи! Ама къде да ви благослови? В театъра ли? На стадиона ли? Къде да ви благослови? Където вие си искате там да ви благослови. Ми ще ви благослови, като отиде там, където е Той. Ама Бог не живее в ръкотворни храмове. Това също е изопачено слово. Това слово казва апостол Павел, когато е в Атина и разглежда тия разни там храмове, храмчета на богове. Бог не живее в такива богове, на езически сборища. Но Исус казва, не го казвам аз, всичко в Божия храм се освещава чрез оня, който го обитава. Който го обитава. Ние няма да влезем в Божите домове, ние няма да влезем. Ние сами ще си се услужим и ние сами ще си отслужваме Господна вечеря. И вчера там имаше една жена, която с големи претенции и тя си меси Господна дома и си взима с Господна и вече и това е мода вече. Не можете, разберете, се закъсате. Защо? Защото Саул реши да стане и той свещеник. И какво стана? Какво стана Саул? Господ го отхвърли. Защо той беше избран за водач, за цар на Израел, не за свещеник. Защото за Израел специално свещеник може да бъде само от Аароновото потекло. Никой друг не можеше да бъде свещеник. Само потомците на Аарон. И вижте по-натам какво направиха майка му и Йосиф. Изпълниха това, което беше по Мойсеевия закон. На 40-тия ден те донесаха детето и го представиха пред Господа. Това се прави сега в православната църква, а в евангелските е изопачено, че тогава те трябва да представят детето пред Господ. Но не на 40 ден, а когато те си искат. Когато те искат, може да го представят на една година, може на 10 години, да го представят пред Господ. Или изпълнявайте закона, или го отхвърляйте, или не го изпълнявайте. И те изпълниха това и принесоха заповяданото от Мойсей според закона или
горголица или две гълъбчета. Такъв беше закона. Да се изпълни това. Защото се вярва и се чита, че на 40 ден вече майката е очистена след раждането на бебето. Тогава имаше в Ерусалим един човек на име Симеон и този човек беше праведен и благоговен. И чакаше утехата Израилова и Дух Святи беше върху него. Праведен и благоговен. Значи Божието Слово да каже праведен и благоговен на един човек, значи той е бил праведен и благоговен. Има легенда такава, че Симеон е един от преводачите на Библията, която трябваше да се напише от 70-те. И когато той е преписвал Библията, е стигнал до Исаия 7:14, е прочел: ето девица ще зачени и ще роди син. Той е казал, как така ще, тук има грешка. Явно тук има допусната грешка и той е написал, ето жена ще зачене и ще роди син. Но тогава му се явява един ангел и му каза, напиши това, което е записано и не слагай от себе си нищо. Не знам дали знаете, но преписвачите, които са преписвали на времето Библията, 7 пъти преди да почне да преписва Библията, са си миели ръцете. Измива си ръцете, избърсва ги, пак ги измива, пак ги избърсва, за да може, докато ги мие, това да знае, че преписва нещо много свято. Не е така в днешно време. Библията се фърля, слага се на земята, фърля се в колата там, дето сме тъпкали и тя падне долу. Нема това благоговение пред Божието Слово. Извинявайте, но знам, че пак те ми се обаждат. Нема да даваш пример с Корана, нема да даваш пример с мюсулманин. Е, мюсулманин, който сложи Библията по-ниско от пъпа си, върши страшен грах. Библията трябва да се държи от пъпа нагоре. Не може в краката да слагаме Библията. Нали? Аз нали, хода по домовете, гледам, ценала сестрата, служила си на краката Библията и говори. И сега имам тук един въпрос за всички уния, брата и сестри от Божия църква и от 50-ната църква, които казват. Който не говори език, няма Святия Дух. А тук четеме. И Дух Святи беше върху него, върху Симеон. Симеон говореше ли езици? Говореше ли Симеон езици? А тук пише, че Святия Дух е бил върху него. Върху него. И се изпълнява това, което ние говориме в символа на вярата. Животворящ, който от отца изхожда и който е говорил чрез пророците. Същия този свят ти дух, който слезна и върху апостолите. И аз съм чувал проповеди, в които се казва, че докато Исус не е възлезъл на небето, Святия Дух го е нямало тук на земята. А го има тук върху Симеон. Няма право да дойде. Нали? Защото трябвало Исус, нали, има един такъв стих, където казва, ако не възлеза, няма да ви пратя, да ви го пратя утешителя. Ама Святия Дух не може да го делим от Исус. Той е винаги бил с Исус. Той казва, Исус казва, ако чрез Божия Дух, чрез Святия Дух, бесове изгонвам, дошло е до вас небесно царство. Значи, Исус изговаря думите и Святия Дух върши чудесата и Святия Дух вързва бесовете и така нататък. И не може да говорим, че който не говори език, няма Святия Дух. Еми ето, аз вярвам, че Симеон не е говорил език,
Обаче тук пише, че Святия Дух е бил върху него. И като дойде, не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И сега, нали, това предание, че ангел Господен се явил пред него и му е казал, ти няма да умреш, докато не видиш роденият от девица. И ето той, ама няма го в Библията, ами няма го, ама не всичко е записано в Библията. Не всичко, апостол Йоан казва, ако всичко се напише, което Бог е направил, няма да стигнат книгите, книгите на целия свят. Не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма. И когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона Господен, той го прегърна. Благослови Бога и рече, сега отпускаш твой раб Владико според думата си с миром. Тоест сега вече той може спокойно да умре, защото е бил достигнал много голяма възраст. И очите ми видяха Твоето спасение. Очите ми видяха Божието спасение. И това спасение в детенцето Исус, който след това щеше да изкупи народа си от греховете и от нашите, и нашите грехове да ни изкупи. Защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израил. Светлина за просвета на езичниците. Когато българския народ е приел тая светлина, България е била в цветущо състояние. Когато е отхвърлила тая светлина и е търсила земна култура, и днеска има много културни човеци. Нали? И между тях, разбира се, се намират вярващи, но много малко. Културните човеци днеска вярват в по-велики писания, веди и не знам какви там, индийски по-велики писания от Божието Слово. И вярват в прераждания и вярват, че миналия си живот са били царе и принцеси и така нататък и всичката тая лъжа я вярват. Тая лъжа я вярват. Аз съм срещал такива културни хора, интелигентни хора, които наричат себе си и християни, които ходят на църквата и палят свещи. Има една сестра, която е една от най-добрите преводачки на художествена литература от английски на български. И тя, нали, роднина е на сестра ми. Ходихме на Рилския манастир, аз ги карах и тя по пътя ме пита. Добре, ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Вика, аз па съм сигурен, че има прераждане. Как ще ми докажеш, че няма прераждане? Ти вярваш ли в Библията? Ми вярвам, ама тя е писана от човечи. Ами, това, дето ти си го чела за прераждането, кой го е писал? Ангелите ли написаха това, дето Дънов го пише за прераждане? Библията е написана в посланието към евреите. На човеците е дадено един път да умрат и после съд. Няма прераждане. Лесно ли е? Давай да си живеем както искаме. Па, ще се прераждаме десетина пъти и ще се усъвършенстваме. Светлина, това е светлината. Господ Исус е светлината, която дойде, за да просвети езичниците. И ние знаем от историята на България, когато България е приела християнството по времето на свети цар Борис и се пръснали по целия свят и не помня колко беха, брат Христо ги помни, ако не се лъжа, 23 000 свещеници и учители
които са се пръснали цяла България и са просветили българският народ, тогава идва златния век на България, а не понеже Симеон е бил цар. Ако този народ не беше приел християнството, Симеон и да си беше цар, какво може да направи с езически народ? Но Бог просвети чрез тия светите седмочисленици, които не ги знаят кои са. И аз питам един пастир, може ли да ми кажеш кои са учениците на Кирил и Методи? И той вика, Кирил и Методи, Горас и Ангелари. И стига до 3-4. Пастири не знаят кои са учениците на Кирил и Методи. Хора с висше образование, с по две висше образование съм ги питал. Българи ли? Да. Християни, знаеш ли кои са учениците на Кирил и Методи? И стига до некъде и не знае човек. И не знае. Какво означава? Означава, че се връщаме в тъмнината. Тая светлина, която е просветила българския народ, докара златния век на България. Докара златния век. Тия 30 хиляди ли века, забравил съм, 20, мисля, че 30 хиляди ги е подготвил Климент Охридски. Светия ли е това? Ама светия е подготвил е, Господ го употребил, подготвил е тия хора, пръснали са по цяло. И до освобождението свещеника е бил и учител, и свещеник. Нали, чували сте за килийните училища? Всички килийни училища са били ръководени от свещеници. И те са просвещавали на вяра, възпитавали са народа, за да се стигне до това пък възраждане. До възраждането. И когато народа е пълнил църквите и се е каял и викал към Бога, Бог не е благославил. Когато се отклонявал в разни ереси, всяко отклонение от Божието Слово, нали, се нарича ерес. И това са различни ветрования, фалшиви учения, които от днес е пълнат България. И идват с много книги от велики учители, от велики пастери, от велики благовестители и за съжаление и от Атон. И оттам идват някои писания, които вътре като ги четеш противоречат на Божието Слово. И това е тотална атака срещу християнството. Тая тотална атака, знаем откъде идва, но няма да им мине номера. Християнството ще бъде унищожено и ще настане ерата на Водолея. Никаква ера няма да настане. Ако християнството бъде унищожено, земята ще изгори. Благодарение на християнството Бог държи тая земя. Благодарение на Неговите чуда. Благодарение на Неговия народ и на Негов народ е църквата. Тук искам и това да ви кажа, че аз съм слушал хора. Нали, имаше един... Имало е, сега не знам дали ги има още. Едно братство на времето православно, добрият самарянин. И тия добри самаряни, нали, съм се срещал с тях и те казват, ние сме хора, които изпълняваме точно седемте вселенски, решенията на седемте вселенски събора. Но дали точно изпълняват седемте вселенски събора, ще познаят от това, което твърдеха. Бог е отвърнал Израел. И е писано и се уповават на стихове от Библията, че ще бъде изфърлен, отвърлен и ще си благослови друг народ. И те казват, този друг народ е българския народ. Вие съгласни? Абе, братя, този друг народ е църквата. Този друг народ е църквата Христова, в която няма нито юден, нито елин, нито българи, нито китаец. Той си има, ама няма значение дали си българин, дали какъв си. Това е църквата. Но когато го попитах един добросамарянин,
който твърдеше, на гарата се препирахме и той, говориме, той иска да ме убеди, аз спазвам всички правила на Седемте Вселенски събора и казвам, кажи ми решенията на Четвъртия Вселенски събор. Сега не мога да ти ги кажа, трябва аз ги имам записани там. Ма нали ги спазваш? Какво спазваш? Какво спазваш? Ванга светица ли е? Ми да, тя е пророчица. Пророчица. А на Четвъртия Вселенски събор е решено такива пророчици като Ванга да бъдат разкривани, изобличавани, отлъчвани от църквата. Отлъчвани! А ние знаем, че много свещеници, но като беше жива, не, тя е пророчица, ето. Тим в Александър Невски, слушаме една проповед и там един епископ, Царство му небесно, добър човек, епископ, и казва, брата и сестри, ето Бог говори. И днес говори. Бог говори чрез сестра Ванга. Свърши службата и аз отидах при него и казвам, може ли, дядо, еди, кой си да те попитам нещо? Ма ти вярваш ли, викам, че Бог говори от мен? Ти вярваш ли, че пророците са ги е ръководил Йоан Кръстител? Не, не. Аз, вика, сгреших, че трябваше да кажа, че Ванга, Бог е говорил чрез Ванга, но като почана взима пари, вика, и той се оттегли от нея. Никога не е говорил чрез Ванга. Чрез Ванга е говорил друг дух. Той човек беше, аз много го обичах и го уважавах и той беше епископ и проповядваше в Свети Александър Невски. Какво означава това? Означава, че не знаеме решенията на Вселенските събори, а си мислиме, че ги знаеме и си мислиме, че ги изпълняваме. Светлина за просвета на езичниците. Няма друга светлина, освен Евангелието Христово, освен Новия Завет. Вчера брат Илия казва, че некой си християнин, за да нема в него противоречие, четел само четирите Евангелия, не четел послания, деяния на апостол и така нататък. Еми ето го още един, викам такъв, учител. Така ли? Ни учи Господ. Ще чете само Евангелията, Деяния на апостолите. Нали от Деяния на апостолите видяхме какво прави Господ, какво прави Святия Дух, ми кръщението Святия Дух. Защо? Ама защото този християнин не иска да приеме кръщението Святия Дух, не иска да приеме. И аз и знам, аз знам само четирите Евангелия. Не може цялото Слово Бога вдохновено, полезно, за поука, поправление и наставление. Цялото Божие Слово. Но за нас, християните, е да държим и да изпълняваме Новия Завет, Стария. Може и там има неща, които трябва да изпълняваме. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му, ето той лежи за падане и ставане на мнозина в Израел и за предмет на противоречие. Той още лежи. За предмет на противоречия. Днес продължават противоречията дали Исус е спасител, дали не е спасител. И аз съм свидетел на мнозина, които паднаха. На мнозина, които напсуваха Исус и ги няма между живите. Паднаха и си чупиха главите. И други, които го отвърлиха и си заминаха. А трети, които го изповядаха и са живи и днес. И това продължава и днес. За падане и ставане на мнозина, но и за предмет на противоречие. Веднага след неговото кръщение започнаха предметите на противоречие. Веднага след неговото раждане започна да го търси Сатана, за да го унищожи. Чрез Ирод. Ние ще продължим по-натам след това, за да избие 14 000 младенци в Витлеем и околностите, за да го уби и да го унищожи. Но други му се поклониха. Дойдоха чак от Вавилон, мъдреци, за да му се поклонат. Ще стигнем и за тях. И сега аз съм слушал, нали,
от проповеди в евангелските църкви. Мъдреците, които са дошли да му се поклонят, са били астролози. Къде пише, че са астролози? Ама те са узнали, вика, по звездите там. По какви звезди? Те са видяли една звезда. Аз мисля, че това не е звезда, че това е ангел Божий, който е слезнал и ги е водил. Звездата, вие знаете какво е звезда. Звездата е едно слънце, което се намира по-далече. И това слънце ще почне да води овчара, да води той, он и така нататък. И това се гърми и се говори, и аз слезнах тогава там воли му казвам, какво говори, бе, какви астролози, бе? Астролозите са гадатели по звездите. А това са астрономи. Астрономи са били. Астрономите са съвсем други. Астролозите са гадатели. И те са гадаяни и са дошли от Вавилон. Когато Вавилон е вярвал, че земята е плоска и че я държат четири бикове там, държат земята, а тя е плоска. Тогава са вярвали това и са вярвали на откровенията на дяволите и днеска астролозите вярват по същия начин. Четех за някакъв астролог, много известен във Франция, го питах как е станал астролог и той казва: нямах пари, исках да следвам. И се сетих, че с тия започнах да изследвам, нали там, как се казва, тия хороскопите, и започнах да пиша хороскопи. И хората започнаха да ме търсят. На некои раздадох хороскопите и се прочух и цяла Франция. И как ги изчислява хороскопите? На хората, които ще ти повярват, трябва да им намекнеш нещо, което те много им се иска да са такива. Но много им се иска да живеят между 90 и 100 години. Никакъв астролог не съм писал, че живее на 20 години. Нали, 80-90, там някъде. И на хората им се иска това да чуят. И така, вика, станах много известен астролог. Но това са гадатели, за които Господ говори, че ще ги изтреби. И ако има между нас астролози, да побързат, да изсвърлят хороскопите. Имаше едно семейство, които правиха хороскопи от Православната църква, Света София получаваха, посещаваха и мислеха, че вършат голема работа. Печатат ги на циклостил, разнасят и цяла България. И се разболяха двете дъщери и майката се разболя, и докато не изгореха тия хороскопи, Господ не ги цени. А на сама теб меч ще прониже душата, за да се открият помислите на много сърца. Ще се открият помислите на много сърца. Ние говорим за така наречените братя на Господ Исус Христос. И аз ви казвам от опит, имена няма да цитирам. Имаше сестри, които завършиха библейското училище в Горна Баня ли, къде е там протестантско библейско училище име. Нашите учители казаха, че Яков, Йосиф, Симон и Юда са били родени от Дева Мария. И аз им казвам: вижте, момичета, това е лъжа. Вашия учител е лъжи учител. Ти не се кажеш, ти какво знаеш, какво си завършил? Нищо не съм завършил. Обаче знам, че Яков, Йосиф, Симон и Юда ги е родила другата Мария. Не майката на Исус, другата Мария. Тези мили сестри бяха разкрити по-късно като прелюбодейки. Те изневериха на мъжете. На тех им харесва това, Дева Мария да ги е родила. На тех им харесва това. Те не могат да понасят девицата. Така пише Библията. Порочната жена мрази девицата и благочестивата жена. Мрази. Защо мрази? Защото в нея има такъв порочен дух. И тук се разкриват така помислите на хората. Когато един човек
говори и вярва за Дева Мария, че не е девица, него има такъв порочен дух. А когато вярва, че е и изповяда, че е присно Дева, в него има друг дух. Другия дух. Духа на порядъчността. И ние сме свидетели на такива, които не могат да се откажат. Не могат, казваме им, момчета, мъчат ги зли духове. Двама пастери, мъчат ги зли духове. Може ли да кажете? Аз съм проповядвал, че Дева Мария е родила Яков, Йосиф, Симон и Юда. Но, ако това не е вярно, и съм проповядвал ерес, аз се отричам от думите. И има свидетели, Димчо е свидетел, ще ви кажа. Не мога! Не мога да се отрича. Защо? Защото неговите помисли са други. Той не може да се отрече от тия думи. Той ще страда, ще го мъчат дяволите, проповядва пастиря и го мъчат нощно време дявол. Искат да се молим за освобождаване. Няма да бъде освободен. Той проповядва ерес. Това е лъжа. И така се откриват помислите на мнозина. А какъв е този меч? Знаеме какъв е меч. Ще види мъките и страданията на своя син. Ще види смъртта на своя син. Но ще види и възкресението. Ще види и възкресението му, ще види и славата. Но тя трябва да мине през това състояние. Така е пророкувал Святия Дух чрез Симеон. И по-надолу научаваме за Ана пророчица, дъщеря Фануилова от коляното Асирово, която е била на дълбока възраст, доживяла до цели. С мъжа си 7 години е живяла и след това е доживяла до цели 84 години, а на мене ми остават още 15 или не 15, 25 дни, за да доживея на нейната възраст. Благодариме на Бога, нали тук се е читало, че това е много голяма възраст. Благодариме на Бога за тия години. И тя, когато се приближи, започна да слави Господа и говореше за Него. На всички, които очакваха избавлението в Йерусалим, и когато свършиха всички, според извършиха това, което трябваше да извършат Йосиф и майка му Мария, върнаха се в Галилея, в град Назарет, за да се изпълни и друго слово, в което се казва, че той ще се нарече Назорей. И тук искам да се спра, защото вчера една пророчица имаше в Правец, нали? И тая пророчица каза, че брат Илия, свещеника в църквата, ще стане Назорей. Тук искам да ви кажа, че не може да стане Назорей човек, който е на моята възраст, на възрастта, да, на Панчо или на някой друг. Назореят от дете, от майчина, от роба не трябва да вкусва спирт, алкохол. Никак спирт. И затова брат Димчо попита, брат Илия, пил ли си вино? Пил. Не можеш да станеш. Не можеш да станеш Назорей. Тук в България имаше в доктор Лонг, се събираха на времето, Назорей, нали? Брадати. Те са Назорей, защото са поставени бради и не се стрижат и не се постригат. Ама пият ли вино? Ами пием. Еми пиете, ама не сте Назорей, бе хора. А те са от църквата на Назорейте. И Назорейте. Пиеш ли вино, до там си Назорей. И така те се заселиха в Назарет и младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост
и благодат Божия беше върху него. Как се изпълвал с мъдрост? Тук е въпроса. Как мисли? Той е завършил семинария, или учил в богословския факултет, или учил в библейския институт тук. Как се изпълни с мъдрост? Директно. Мъдростта, която е от Бога, идва директно отгоре. Тя няма нищо общо с земната мъдрост. Можеш да завършиш 5 висше образование и пак да си останеш един глупав професор. Нали, да извиняват професорите, защото нали, не казвам, че всички професори са лоши и глупави, но един професор, Димчо, помниш ли в Перник? Ако вика угасне слънцето, сега науката е достигнала до такова съвършенство, че можем да си направим сами слънце. Той е мъдрец ли е този професор? Много мъдър. Сами ще си направят слънце хората. Какво е това? Глупост? И аз ми казах за това предбойчиво за копче. Какво? И аз му казах, че като цола Драгойчева и той натиска едно копче. А, да. И той ни каза. Ама и тя цола Драгойчева казваше, че сега техниката е до такава степен достигнала на един митинг, аз си спомням, в Плевен. Натискаш едно копче, париташ. Натичнеш другото копче, спира да ждаш. Натиснеш другото копче, грее слънце. Така ще направим. Така ще направим. Ама сега да го направят там в Калифорния, да спрат дъжда, да спрат бурите. Да, не може да спрат. Защото тук пише, че ураганите Бог е сътворил за Негова слава, за да смирява хората. Да се смират, да се опомнят. Те не се пращат тия урагани така от само себе си. От само себе си. Тези с цола Драгойчева да спрат гената огнена, нали? Могат да спират... О, да, що могат да спират? Огъня натиска, но копче и огъня в ада угасва. И няма да имат. И ще настане пълен рай. Обаче, когато Арангел Лавинско се казва, че той, който е возил там един, ми казва, когато е закъсала вече, била е на голема възраст и си извинение пред църквата, когато се е спускала в колата и му се е извинявала и казва, биологията си е биология. Биологията си е биология, не мога да я победа. Не можеш да я победиш. Защото си устарела вече, айде, възкресни да те видим. Но народа, нашия народ, за съжаление, им вярваше на такива като на нея. Това ще направят, ще направят слънцето, обаче като стана големото земетресение във Вранча, идва дома брат Златан и казва, идвам, бех на вика на Дунав и на Стара планина. Тук некъде са, те са по-нагоре улиците. А, двете улици се пресичат. И излиза народа от блоковете и тичат насам натам, оле да загиваме, той извикал, натиснете копчето! И те са, какво бе, какво копче бе, какво говори? Абе, копчето, с което щехте да победите природата, бе. Абе, ти луд си, не вече загиваме, бе. Не съм луд, вие не сте добре. Къде сте побегнали? А друг беше казал, не знам кой брат беше казал. Ще ви, нема къде да бегате, ще ви настигне. Греха ще ви настигне. И то е така. Има копче, ама ядрено копче, ама ядреното куфърче копче. Какво има? Има ядрено копче, а ядреното куфърче копче. Ядрено копче и спира земетресение. Не, не, спира или тръгва атомното, или не. Нали това е паритета между... Добре, има ли въпроси към прочетеното или ако желаете да допълните, имате думата, нема.
Никой да не се притеснява, имате право да се изкажете, имате право да кажете това не е така. Тук има само две бележки. Ако има некои да се изказва, да има ли некои да иска думата. Ако не, да не губиме време аз да ги прочета бележките и после мислете, ако имате въпроси. Брате и сестри, да се помолиме за братовчетка ми, Снежана, с рак на белия дроб, да приеме Бог с вяра и изцеление до край. Сестра Емилия, братовчетка ти, сестра Емилия, трябва да повярва, защото рака е демон. И този рак не може да бъде изгонен с билки, с интерферон, може да бъде забавен, но рака си стои там. За внука на сестра от Божурище, Господ да се намеси в живота му и да му помогне по волята си. Амин. Нека бъде по волята му. Защото, доколко знам там, те са изхитрили нещо и сега хитростта излиза наяве и оле, какво става. Какво да правим сега с внука им? Това, което аз научих, е, че те са отвели това момиче, излагали са го без знание на родителите, включили са граждански брак, той е заживял и след това родителите, като са научили, са му дали акъл да се свести и да се опомни, то го е напуснал. И сега ние да се молиме Бог да се намеси. Еми той ще се намеси. Можем ли да се молим? Можем. Ама това, което той ще направи, ние не можем да молиме Бога, Бог да направи това, което за нейния внук прави с хитрости. Не може така. Това направи и Мишо с моята племенница. Тайно са отишли и не само са подписали, някой манастир отишли са и венчали. И аз сънувам сън. Иди кажи на сестра ти. Един хитрец се върти около нея и ще излъжи. А, не. Има един приятел, следва това архитектура, баща му е завършил във Виена. Културно, интелигентно момче. Иди кажи на сестра ти, че оня хитрец излъза Румяна. Как така? Не е верно. Ти ги съчиняваш тия работа. Обаче, паспорта на Румяна паднал на килима, тя взима, отваря го, взима паспорта, а той се отворил на семейно положение, омъжен. Вика, какво сте направили? Хитреци! Е, по този начин трябва да се женят хора. По този начин. И тя няма къде да мърда. Казва, аз съм го чул, слушайте си, мои приятели съветват синовете си. Така ли трябва да бъде? Говоря, че не е истински християнин. Обаче, неговата дъщеря води там един хубавец и пита, тате, може ли моят приятел да приспи у нас? И той казва, не може. Ама как не може? Почва да реве. Ама не, аз си избягам, а бягай, оди къде щеш. Докато не се разпишете, не се венчаете, твоя приятел тука не може да спи. И се обръща към него и казва, абе ти харесваш ли моята дъщеря? Да. Обичаш ли я? Да. Еми, докарай баща ти и майка ти да подпишете, да се венчаете, па спете къде искате Бог. Спете у нас, спете у вас, къде щете. Ама тука няма да спите в моя дом, да оскърнявате дома. И не ще се вика другата събота, той ги води, вика. Идат баща му и майка му, абе нашия си много е харесал вашата да... Еми да са живи и здрави, ожениха са живи и здрави. Не може. Е това са направили, сега съжалявам, че трябва да го кажа, но ние трябва да говорим истината, за да бъдем свободни. За да не може по този хитър начин да подведат това момиче, да го излъжат, да подпише без знанието на баща му и майка. Но ние няма да се молим да бъде техната воля, ще се молим да бъде Божията воля.
Господ да защити правдата си, ако това момиче е излъгано, измамено, той да я защити. Ако тя толкова много го обича, нека да се е ожена, защо ще бега от него? Кажи па. За покаяние може ли да се молиме? За покаяние може да се молиме, но покаяние не става, ако човека не иска. Ние бехме с Димчо вчера при една болна жена и я питам. Видех на масата фасове. Викам ти, искаш ли да се молиме Бог да те освободи от цигари? Не, не, не искам. Е да се молиме ли Бог да изцели от цигари? Ми тя не иска. Какво означава това? Ако ние се молиме Бог да я освободи от цигарите, това означава чародейство. Това означава да вървиш против волята на човека. А Господ уважава волята на човека. Ако иска да пуши, ако иска да се напива, ако иска да ходи на ръце, не на крака, той не му противоречи и не му пречи. Не му пречи. А когато човека иска, ние чухме миналата събота, какво каза този човек, по-миналата дойде, аз съм алкохолик, моля ми се, молете се за мене, сам не мога да бъда освободен. Помолихме се, гонихме го този дух на алкохол и той дойде в събота сега и каза, от една седмица не съм вкусил алкохол. Ама той иска. Нали, аз го помисля. Искаш ли да бъдеш освободен от това? Искам. Искам. А тя вика, не искам. Е, не може ме. Не е редно си му. Господи, тя иска, не иска, ама тия освободи. Нема да я освободи. Тя трябва да поиска. И така се молиме за тая болна от рак жена, която е много по- важен той е проблем, но и той е важен проблем. Аз знам, че е важен. Снежана, болна от рак, ще се молим за нея. Добре, имате ли други нужди? Или въпроси, или нужди? Кажи, брат Георги. От? От артрит. Артрит? Добре. Трябва да видиш какво с какво се храниш, защото може би имаш много киселина в кръвта и по вените и по артерите почват да се натрупат там разни работи и е добре да постиш. Постиш ли от време на време? Сега момента е пости и хората си мислят, че умрат от глад като постът, но има постни храни такива. Аз знам, че евангелистите не приемат тия пости, защото те приемат пост без хляб, без вода, нали? Ни хлеб, ни вода. И имаше един Данчо, брат Данчо идваше между нас, той работеше в БАН, не знам ти дали го помниш, БАН. Некакъв професор беше и той и казва, аз ще докажа на медицината, че ще поста 40 дни без хляб, без вода, както е постил Исус. Абе, не може да постиш, ще умреш, бе. Ако Господ ти каже, че ти, той 20 дни, извинявайте, 20 дни. И знаете какво стана с брат Данчо? На 12-тия ден умря. Доказа на медицината, че не може без вода. Не може без вода. Ако Господ ти каже, той ще ти даде, той може да те възкреси, може да те направи такъв, че изобщо да не ядеш, нито да пиеш вода. Ма това Бог го прави, на Моисей каза, на Исус пости. Ама те се хващат сега и ще станат като Исус, като пости 20-40 дена и вече става. И затова църквата е предвидела такъв пост, така наречения Данаилов пост. Растения и плодове. Плодове и растения. Ядки. Е, ядки също, да, но те са от плодовете, от растенията. Не са от... без никаква животинска храна. И опитайте, ще видите, че си има значение. Има значение, защото веднага ще почнат да ви изкушават. Ела, че ти
ти предложат месо, ще ти предложат баници и така. Кажи ми, брат Георги. И за майка ми много силно кашля. Кашля? Да. Ами пазете се сега, има ангини, има да се молим и за детето на Антонио Теодор, двойна ангина. Отиде на детска градина и веднага се разболява. Излекуват го дома, пак го заведат и пак се разболява. Нещо става с тия детски градини. Нали, чувал съм, не съм го видял, че леничките нарочно там пускат течение да става, за да нема много деца. Нали, да не се занимават с много деца. И горко им па на такива лелички. Бих те оговорил в това мнение. Едното ми дете беше по същия начин. Не бяхме жени с жена ми. Да. Живеехме в грях и не вярвах в Бога. И детето ми на 100 пъти новини ангини, леличките проветрявали, пъпкотни. Да, те нарочно правят обвинават. Второто ми дете вече се роди. Ние с жена ми повярвахме. Законихме се, тръгна на градина много малка, на годинка и 3 месеца, ще ви излъжа точно там някъде. Това дете не е боледувало, плътно е ходило на градина. Значи причината не е течение, това е греха. Причината е греха някъде нещо. Е, красиви ли се го от Теодор? Да те благослови, че каза истина. Красиви ли се го от Теодор? Кой? Сети красиви ли се го? Кръстени, да. Кръстени. Добре. Искам само попитам, както казваш от преданието на Свети Йосиф, има ли да е над 300 и кусър години? Свети Йосиф. Симеон. Симеон. Е, такава е легендата. 290 години. За Бога всичко е възможно. Много бъде се е цяло. Ние знаем за Матусал. Един пастир каза, за Матусал писа, че е живял, колко беше, 986 ли колко? 969, по-малко. Обратно, 969. И толкова. И само толкова пише за него и нищо повече. И аз викам, а за тебе пише ли Библията? И толкова не пише. За тебе пише ли Библията? Ми пише, защото Бог му е дал толкова много години, Бог му ги е дал тия години. И е записано в Библията си, Бог му даде толкова години да живее. Най-възрастният човек, близо 1000 години. Ама те може да не са били такива години. Ами може да не са били, ама са били. Добре, ние ще се молим. Ако имате други нужди, кажи... Илия и Енок са най-възрастни. Илия и Енок не са умирали. Те са по-възрастни. Те са най-възрастни. Да, Енок, кажи. Измежда хората. За мен имам болки в стомах и ми се повръща нещо месечно. Болки в стомах. Добре, стара Кинка, болки в стомаха. Други нужди има ли? Симеон, сестра Мара. За Цветанка. Да се помолиме. Бол тайна от Бог. Добре. Болна. Болна. За изцеление от дискова херния. Дискова херния. Ами добре да се изправим. Да. А, извините. Само една целеля ми руска. Много това, тя е на така руска. Всички години не се поема, който по-съпо грижи. Да, и тя се притеснява и за синовете си, внуците, за всички. Господа им даде спокойствие. Добре. Кажи, брат. Да се помолим за брат ми. За брат ти? Да. Какъв е проблем? Хванах го полицаите с... Какво? Хванах го полицаите. И го арестуват? С амфетамини. А той иска ли да ги хвърли? Нямам идея, нека да се помоля. Нямаш идея, но трябва да поиска. Добре.
А, Бойка, извинавай, Бойка, извинавай. Кажи, ти дигаш ръка. Да, кажи. За моя близка болна от рак и лина и за мен, за здраве и за работа. А тая близка вярва ли? Вярва, ама... Вярва, ама май не вярва. Ама ми... Ама се изповядва, че не е никак добре. Какво изповядва? Че не е добре. Ма нищо, че не е добре, ама въпросът е дали вярва, защото ако тя не вярва, нищо няма да стане. Не се получава. Аз знам, че има такива, нали, проповедници, казва, няма значение, вярва, не вярва, Бог ги изцелява. Не е така. Ама там ги изцеляваше на времето. Ама защо ги изцеляваше? Те отива километри пътуваха да отидат до него. Какво означава това? Не означава, че му вярват, затова ги изцеляват. Сега той не е тук, ама той е тук, фактически с духа си. Господи, слава да бъде на името ти, благодариме ти, че ти си на всяко място, където двама и трима са събрани в твоето име. Ето ние си спомняме за тия събития, когато ти като малко детенце на 40 дни беше внесен, на 8-я ден беше обрязан, а на 40-я ден представен пред лицето на Господа. Благодарим и ти за всички тия събития. Ние ги вярваме, че се случили точно така, за да можем и ние да повярваме и да те приемеме, че ти си спасителя на човеци, че ти си светлината за просвещаването на народите и ние искаме, Господи, да живееме в твоята светлина и твоята светлина да ни води в пътя, истината и живота. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, молиме ти, души святи, в името на Исус, докосни се до нас и цари ни. Освободи ни от всяка тегота. Изпълни ни със силата си, души святи. Имаме нужда от твоята и духовна, и физическа сила. Молиме те да ни опазиш от всяка болест и от всяка немощ. Помогни ни, Господи, да се доближаваме по-близко и по-близко до Тебе и да се изпълваме с силата Ти, с мъдростта Ти, с дарбите на Святия Дух да бъдат между нас в църквата. Господи, помилвай тия измъчени души, за които Те молим. Молиме Те за страх, гинка и цери стомаха й. Премахни това възпаление от стомаха й. Молиме те, Господи, и смили се и за тази жена, която представя Бойка, но преди всичко я привлечи към себе си и придай вяра. Молиме те и за този младеж, който са го хванали полицаите с антифамин. Моля те, помогни му да свести, да се опомни и му дай сили, ако той иска да бъде освободен, за да бъде освободен и да погине душата му. Молиме те, Господи, сестра Полина, освободи я от дископатията. Моля те, души святи, докосни се до гръбначния стълб, до дисковете, ако има притиснат нерв, освободи нерва и болките да изчезнат. И тя да бъде здрава и силна. И Господи, да я благословиш със чадо. Благослови брат Димитър и целия им дом. И сестра Пенка е благослови, цари от диабета. Смили се, Господи, и за сестра Здравка от Божурище и подари спасително покаяние. Ето ние години наред, колко пъти сме ходили там, тя има собствено мнение, тя не иска да се откаже от тая фалшива литература, която е натрупала, живяла е и е работила библиотекарка. Моля те да й помогнеш да разбере, че всички тия писания са пълни измислици и лъжи, а да се хване за истината, за Божието Слово, да очисти дома си от всичко това, което не ти е угодно. Ето тя изповядала пред брат Димчо, че неща се местат там, изчезват от нейния дом. Ние те молиме, Господи, да я развериш и освободиш и даде спасително покаяние. Също спасително покаяние на нейния син Любо, защото той иска да се молиме, но ако може така, да стои настрани от църквата, да стои настрани от вярата и ние да се молиме да го благославяш, а виждаме с кои
неща се е забъркал. И затова ние ще се помолиме според това, което тя е казала на брат Христо. Да бъде волята Божия. Нека бъде волята Божия за този млад човек Любо. Аз вярвам, че неговата воля на Бога е той да се покае. Да се смири пред лицето ти, да се покае, да изповяда греховете си и ти си верен да му простиш греховете и да го освободиш от всяка неправда. Молиме те за сестра Цветанка, за която сестра Мара предлага и цария, помилва я, развържи я, милост тори над нея. Милост Господи за Снежана, която е болна от рак на белия дроб. Ние сме свидетели на изцелени хора от рак на белия дроб и затова те молим, нека Снежана бъде между тях, между изцелените. Помилвай ни и благослови ни, молим те за брат Георги, изцели и премахни кашницата и всичко това, което го притеснява, немощта му, освободи го тая немощ, изцели го и благослови го. Молим те и за малкото детенце Теодор, 8 години се молеше църквата да дойде това дете. Лекарите казваха 0% забременяване, но ти направи Елия да забремене и да роди това детенце. Но те молиме, ако крият греха, разобличи ги, покажи греха им. Разкрий греха на този дом, Господи, за да не страда това детенце. Ето, вярваме на това, което брата каза, когато е бил в грех, детето му е било болно. Когато се е покаял и повярвал, другото дете не се разболява. Затова те молим и двамата, ако вършат някакви грехове, и Антонио, и Елия, и родителите, и майките им. Моля те да ги изобличиш, да разкриеш греха, за да бъде запазено здравето на това детенце Теодор. Благослови ни и помилвай ни, Господи, и молим те сега. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Помилвай ни, Господи, и нека Твоята благодат да извърши това, което ти е угодно на Теб. Да бъдем освободени от всяка болест и от всяка немощ. Изцели телата ни. Изцели душите ни. Освободи духовете ни. Имаме желание, Господи, да имаме директна връзка със Святия Дух. Душе Святи, моля те да разчупиш и да разрушиш всяка преграда, да разчупиш всяка окова, да изгориш всяка връзка на лукавия, с душите, духовете и телата ни и ние те призоваваме и искаме директна връзка с Бога, директна връзка с Святия Дух чрез дарбите на Духа. Слава да бъде на името Ти! Говори, Душе Святи, защото слугите и слугините Ти слушат. Слава да бъде на името Ти! Молиме Те, Господи, и за всички Твои люди, които викат към Тебе денем и нощем. Моля Те, чуй молитвите и цари, и чадата им, и самите тях. Господи, благослови ония, които лежат болни по болниците и викат към Тебе. Помилвай ги, Господи, и смени се за тях. Смени се за младежите. Опази ги от наркотици, цигари, алкохол и други пороци. Молиме Те, много млади, а и по-възрастни хора вече са вързани от дух на хазарт. И ние те молиме тези хора, вързани от дух на хазарт, да им помогне да свестат, да се опомнят и да погледнат към небесните съкровища и да не се лъжат от хитростите на лукавия. Моля те да ги освободиш и Сулейман, и брат му, и другите като него, и Кирил, сина на брат Кирил, развържи ги от дух на хазарт. Смили се за тях. Молиме те, благослови, Господи, и роднината на брат Тодор. Натоварва се с много неща. Бъди с нея. Дай здраве, сили и живот. Молиме те за бащата на брат Иво. Освободи го от алкохола. Благодариме ти, че ти го изцели от диабета. Сега те молиме, развържи го и освободи го от алкохола. Благослови сестра Цветанка и брат Васил, благослови брат Димчо и Гергана, благослови Красимир и пази го от лоши приятели в чужбина.
Молиме те за тия двама мъже в Англия и в Австрия, които ти ги освобождаваш от дух на хомосексуализъм. Бронирай ги, опази ги, да не се върне тоя дух обратно върху тях. Молиме те и цари ги, и помогни им да си намерят семейства, да си намерят съпруги и да станат християнски семейства. Защото ти затова дойде на тази земя да освободиш духовните роби. Слава да бъде на името ти, алилуя! Молиме те, благослови ни и цари главите ни, и цари очите ни, ушите ни, и цари гърлата ни, и цари белите дробове, черни дробове, панкреаси, стомаси, бъбреци, жлъчки, дископатии, кости, стави, кожни заболявания, и царявай, Господи. Молиме те, слава да бъде на името ти. Помилвай ни, благослови ни, пази ни. Молиме те за светлини децата му. Молиме те, Господи, да опазиш брат Светлин и неговите братя в тая фирма, да не бъдат тероризирани, измъчвани, хулени и клеветени от този човек. Моля те да го смъмреш този клеветник, да се опомни, да се свести и да дойде на себе си. Благослови, Господи, всички Твои люди, ония, които искрено Те търсят, да Те намерят. Ония, които викат към Тебе, да ги чуеш и да отговориш на воплите и на вековете им, Господи, да ги благословиш първо с духовни благословения, а после и с материални благословения. Молиме Те за Неделин, Господи, развържи го от този дявол, който уврежда ума му, който уврежда волята му. Развържи го и пусни го на свобода. Слава да бъде на името ти. Молиме те за Пламен от Правец. Освободи го от този демон. Развържи го и му дай съвършена свобода. Благодариме ти за изцелението на детето на брати ни и на неговия баджанак. Благодариме ти, че ти си ги докоснал и си ги изцелил от една молитва. Слава да бъде на името ти, утвърждавай ни във вярата. Моля ти за моята сестра, Господи, опази я да не залита по разни други учения, билкарски и не знам какви. Моля те да не залита по такива руски, велики лечителки, които не сме сигурни дали изобщо са лечителки. Моля те да я пазиш, защото е самотна вдовица на в 90-та си година и там я разиграват разни хитреци. Моля те да ги разкриеш, да ги изобличиш, а не я да избавиш и да я отървеш от тия хитреци. Смили се за нашите поплат роднини, прибавяй ги към спасяващите се, пази нашите сънародници по целия свят. Пази ги и помагай им, защото са странници в чужди страни. Молиме те, благослови Твоя народ Израел и нека благовестието да стигне до всеки един от тях. И да приемат началника на живота и да ги опазиш от духа на Антихриста, който всячески се старае да ги пороби. Благослови ни, помилуй ни с нас и в нас остани душе на истината. Душе на истината, пази ни от всяка измама и лъжа. Нека истината да живее в сърцата ни, в умовете ни и в духовете ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил, Отче Свети и Праведни. Да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукаво, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков.
вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му неще има край и в Духа Святой Господи, животворящия, който от Отца и Сложа, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил сред пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот за човек. Амин. Не искам да кажа, че Слава на Бога, че се смахали болките, обаче за стомаха виждам един катинар заключен. Катинар? Да. Виждам една мелница, вятър на мелница, но е спряла. Вятър на мелница спряла. За мен ли? За тебе, да. Двамата имат нещо. Какво знаеш? Еми некъв катинар той вижда. Заключен ли? Да, заключен. Заключен. Е важно това е, че сега не те боли спрели за болките. Нещо ти да не си се обрекла и да си се заключила. Да не си обещала нещо пред Бога и не си го изпълнила. Това означава. Сама си се вързил. Не, не е там да. Не знам, обаче един ден си казах, викам, Господи, дебела съм малко да отслабна. Бог да ми прости. Малко. Нито да съм дебела, нито да съм слаба. Е, така просто ми мина в ума ми. Ако това е, значи отричам си, каквато Бог ми е създал, такава да бъда. Защото си умолявам, те не е това. Вижте сега, правиме оброци пред Бога и после викаме, слаби сме, не мога да ги изпълня. Човек, който направи оброк пред Бога, не ти казвам за тебе. По принцип, говоря на кой. По-добре е да не правите никакви оброци. Защото като не ги изпълните, ще бъдете наказани. Така би ми напризвано само. Да, добре, добре. Господът смири. Казвай, брат. Когато началото и към края, изцели ни Господи, идваше благодаря върху мен. Изцели ни Господи, той ни изцелява. Само че трябва да го приемем. Обаче, сега като братим човек доказа, сега не искам да повтарям думите му, но чувам да поискат прочка от тези, които са излъгали. Ами да поискат, ама тя като се обажда на тебе, ти каже и поискайте прошка от родителите на това момиче. Сега за Теодор Теди на брат Теодор на Антонио. Антонио и сестра Елия. Мина път се даде, тия, които са запалени лъвци, като убият Елен, правят му така нещо от тук, от шията нагоре с главата и го слагат на стената си. И му казват трофей. Виждам такова нещо, обаче не е лен, а една черна крава, защото по-дребна не е бик, черна крава с рога. Трофей. Може да са им подарили някакъв трофей и там да ги... Трофей, ама черна крава не е лен.
Не знам защо. Така, освободи от алкохола, както се го освободил от диабет. Стол наопак е обърнат. Само че такъв обикновен стол наопак е обърнат. И за сестра Ани, твоята двойна сестра, чу, влияние на лъжи сестри. Влияние на лъжи сестри. За тази сестра Снежана, която е болна от рак. На времето, когато ходих в Хрилския манастир, имаше един кръст, който е със сцени от Библията и е правен 12 години и доколкото знам, не съм сигурен, че този, който го е правил, накрая е ослепял. Е такъв кръст виждам, обаче подлатен. Това страдание може да за спасение на душата. Така, за сестра Гинка виждам спряла мелница и така от мене. Моята мисъл е, че може би няма добро храносмилане и затова се получават болки. Ема не може да спре стомаха да меле, защото... Е ли жито, не? Може друго нещо да е, устата да... много да говори. Възможно е това да. Не знаем. Нали? Ако не има тълкование да му се даде, се сети. Дай Боже Господ да ни говори, а и тя самата да се сети, какво може да означава това, мелницата спира. Житото е Божието Слово, да мели и повече Божието Слово. Житото да минава. Четеш ли Божието Слово? Да, чета. Храните ли се с Божието Слово, което някой беше казал, че е сладко като мест и лечебно като мест. Когато човек яде Словото, чете Словото, то ти става сладко, но също това ти изцелява, самото то ти изцелява. За Здравка с фалшивата литература гори огън. Явно трябва да бъдат изгорени. Ние казваме за някакви работи, твърди това, трябва да се уведем. За любов, за покаяние, за това, което е извършил. Псалом 22. Покаяние. За Теодор. С ангината. Съвсем ясно ми се казва, този род не излиза без пост и молитва. Не, ми трябва да става пост и молитва. Родителите, сега е време за пост. Така, дух на хазарт. Виждам един динозавър, голям. За Леля Руска, на роднината на брат Тодор, виждам една разпрегната гальота. Нали знаеш гальотата с тия големите дървени колела? Каруца с дървени колела. Така, за освободените от хомосексуален дух искам да прочета един псалом, той е много кратък. Ако Господ не съзида къщата, напразно ще се трудят строителите. И ако Господ не опази града, напразно ще бди стражата. Напразно вие ставате рано, седите до късно, ядете хляба на скръбта, когато той на своя възлюбен дава сън. Ето наследие от Господа са децата, награда от него е плодът на утробата. Каквото са стрелите в ръката на силния, това са младите синове. Блажен човек, който е напълнил стрелника си с тях. Те няма да се засрамят, когато ще говорят с враговете при портите. Това е за тях. За Отче наш виждам една градина пълна с цветя. Даже виждам и люля, така
люляка обикновено стои до оградата и цъфти, но и на самата морава има цветя. Угодно е на Бога да се молим с така наречената Христова молитва, защото тя е дадена от Господ Исус Христос. И така да завършим. И сега благодата на нашия Господ и Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата му в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!